Представям си живота като танц, изпълнен с чувства, с радости от музиката, от мелодията. Представям си големи сцени в кината, изпълнени с радости и с сцени на музика, на танци, на радост. Виждам живота си като черен лебед, стъпка по стъпка по червения килим. Виждам живота си като черен лебед, стъпка по стъпка по червения килим. Или като подгъната, изискана рокля, току-що пристъпила боса по мокрия пясък и вълните. Представям си изкуството, което ще създам, като изящния танц на балерина, с нейното изящно съвършено тяло, но по един много по-различен, дори модерен начин и с много желание за успехи. След Нов български университет си представям живот, изпълнен с много емоции, с много сътворени неща от мен, в областта на изкуството. След Нов български университет представям живота си като отражение в огледало. Представям си изкуство, изпълнено с емоциите ми, положителни. Представям си живота като отражение в огледало. Понякога много красиво, понякога от забързания ден тъжно и изморено, което да бъде отразено в изкуството, което ще създам. Представям си самата аз да блести като звезда, като луна, изящна, загадъчна сред нощното небе, с изкуството, което ще създам. Представям си живота като луна и нощно небе, силно блестяща и невероятна. Да бъда на сцената с изкуството, което ще създам.